директно в ефир. Заповядайте, господин Шаламанов. Велизар Шаламанов, бивш министър на отбраната, е тук при мен, защото България ще си има нова отбранителна стратегия. Заповядайте. Няколко думи искам да спомена ключови от разработката на колегата от 24 часа Виктор Иванов, който между другото малко по-късно ще ни гостува по политически въпроси и анализи. Но в неговата разработка всъщност много ясно започва да се коментира новата стратегия отбранителна на България, която да приведе армията, цитирам, към съвременните опасности, сред които и световна война, и ядрени удари. Всичко това е подготвено в самия документ от Министерството на отбраната, публикуване за обществено обсъждане, след което трябва да бъде прият от правителството. Та колегите са се така зачели в този документ и наистина доста интересна и любопитна разработка има в 24 часа. Поканихме ви, за да набележим основните неща в този документ. Вие сте запознат и можем да влезем в повече детайли. Добре дошли! Да, благодаря ви. Добро утро на зрителите. Нека първо да кажем, че става въпрос за един изключително важен документ. Това е наследника на военната доктрина от 99-та година, която всъщност преобърна българската отбрана, българските въоръжени сили от времето на Варшавския договор към членство в НАТО. И едва ли тази тема може да бъде изчерпана за няколко минути, но това, което не може, да. Ми се иска да отбележа, е, че така както и започва националната отбранителна стратегия, тя се базира на стратегията за национална сигурност, а нашата стратегия за национална сигурност се устарява. Колко често правим нова стратегия? Извинявайте, просто искам да разбера дали в момента се изработва нова стратегия заради геополитическата обстановка или има период от време, в който тази наша стратегия отбранителна следва по механизъм някакъв регламент да се подновява, да се преразглежда. Това, което е записано в действащите документи, които са от 2011 година и стратегията за национална сигурност, тя е актуализирана 2018, националната отбранителна стратегия е актуализирана 2016, техният период на действие е 10 години, тази нова отбранителна стратегия също се предлага период на действие от 10 години. Тоест на 10 години се преразглежда. Което е голям период, но има желязна логика, която в случая не е спазена и аз за това бях силно учуден, че се предлага национална отбранителна стратегия. Ами националната отбранителна стратегия следва така стратегията за национална сигурност. Ние нямаме нова стратегия за национална сигурност. Тя е актуализирана 2018 година, но практически срока е на действие до 2020 година и тя не отразява сериозните промени след началото на войната и цялото преобръщане на системата за сигурност. Това е първото важно нещо. Второто важно нещо е, че не може да се тръгва към приемане на нова национална отбранителна стратегия, без да е оценена степента на изпълнение на предната, която изтеква 20-та година. Кой прави тази оценка? Тази оценка прави на първо място Министерския съвет с помощта на съвета по сигурността. И тук идва и третия момент, който е много съществен, е, че да се предлага национална отбранителна стратегия за публично обсъждане, без тя да е обсъдена, аз нямам такива данни, в съвета по сигурността и зад нея наистина да е застанал премиера и цялото правителство, това не е много реалистично. Нека да сме това много ясни. Това не предстои ли обаче? Не е такъв реда. Целият този механизъм всъщност беше въведен от правителството на господин Костов. Не случайно концепцията за национална сигурност от 98-ма, военната доктрина от 99-та и плана за реформа на армията 2004 от 99-та година са така наречената триада на Костов, доктрината Костов. Сега имаме един документ, който не е част от някаква цялостна доктрина, от цялостна визия на премиера. Е объркан в момента, казвате, да. И правите основна забележка. Не знаете дали съвета по сигурността изобщо го е разгледал. Премиера, Министерския съвет не са застанали, казвате, още за този документ. Вие обаче прочетохте ли документа? Да, аз прочетох. Каква е вашата оценка? Прочетох документа и този документ е много далече от стратегия, още повече пък национална отбранителна стратегия. Първо, липсва цялостна визия за отбраната. Липсва начина, по който ще се адресират трите най-големи проблема, идентифицирани с поредица от доклади за състоянието на отбраната. Първо, въпросът с числеността на армията. Така. Ние имаме последователност от решения,
числеността на армията е да е не по-малко от 37 хиляди, после от 40 хиляди. Знаем, че сме доста под тази численост. Не се взимат мерки, не се изпълнява решението на Народното събрание. В тази стратегия няма отговор как ще бъде решен този въпрос. Втори ключов въпрос е въпроса с превъоръжаването. От 2014 година в изпълнение на програма 2020 ние последователно сме ангажирали около 10 милиарда лева за самолети, кораби. Предстои, всъщност очаквахме днеска като последен срок да се приеме този проект за инвестиционен разход за 2,5 милиарда за бронирани машини, същото за радари. Значи, похарчили сме 10 милиарда или сме ангажирали 10 милиарда. Това е по-малко от половината на превъоръжаването на армията. В стратегията няма отговор как армията ще бъде превъоръжена. И трето, да, въвеждат се добре нови неща като възпиране, но основата на възпирането е предното разполагане на сили на НАТО. В стратегията няма яснота какви, колко, къде предни сили на НАТО ще бъдат разположени, за да усилят нашите сухопътни войски, нашите военноморски сили, нашите военновъздушни сили, нашите специални сили. Това са ключови въпроси. Добре. Сега обаче да влезем в конкретиката на какво пише вътре в този документ. Чета, че армията ни вече ще се готви да защитава и други държави от НАТО, не само България. Основната заплаха за България, която е очертана в този документ, е Русия. И също така България ще се готви през отбраната си за ядрено оръжие. Тоест риска от световна война и ядрено оръжие попадат в тази българска стратегия. Значи, нека първо да кажем, че още от 2004 година с влизането в НАТО, така, ние сме поели ангажимент по член 5 да защитаваме и друга всички страни, един за всички, тоест, всички за един. Това казваме, така, не това е ново. Въобще не е новост. Второ, това, което посочихте за основната заплаха за България. Основната заплаха в Визия 2020, 2014 година, макар и служебно правителство, беше посочено, че това е основната заплаха за България. Тоест и това казвате. Това, че тя беше подценявана дълго време, особено заплахата в сферата на хибридните атаки, на информационната война, на дезинформацията, е голям проблем и е добре, че сега това се потвърждава, но не е ново. Ново ли е това за ядреното оръжие, за световната война? Във всички стратегически концепции на НАТО се подчертава, че докато в света има ядрено оръжие, НАТО ще бъде ядрен алианс и една от основните задачи на НАТО е да се готви да предотврати ядрена война и в случай на такава война максимално да защити своята територия, население, инфраструктура. Така че това не са нови елементи. Пак казвам, преповтарят се неща, които са в стратегическата концепция на НАТО, в стратегическия компас на Европейския съюз, но същностните български въпроси, численост, превъоръжаване, многонационални сили, ги няма, няма е визията, няма ги конкретните резултати и има един текст, че трябва да имаме минимум 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана и 20% от тях за ново въоръжение, но тези пари не са обвързани с конкретни резултати. В тази стратегия няма конкретни резултати, а в обсъждания и много забавен вече закон за стратегическото планиране. Конкретни цели или резултати имате предвид? Конкретни резултати, които трябва да бъдат постигнати в този 10-годишен период. Да. Без да го има това, пак казвам, ние имаме класически примери в развитието на нашата отбранителна политика. И това е концепцията за национална сигурност от 98, военната доктрина от 99 и план 2004, пак от 99-та година. Нека хората, които сега имат отговорност и ангажимент към тези въпроси, да погледнат тези три документа и да бъдат поне две стъпки над това, което е постигнато там, а не две стъпки под това. Трябва да се движи напред. Господин Шеломанов, на финала сме. Извода от всичко това, което ни казахте до момента, е, че на практика този документ има още какво да се работи по него и да се промени реда, по който този документ следва да върви и да бъде приеман на финала от правителството и да започне да действа. Нещо повече. Казвам, че е време политиката в сферата на сигурността и отбраната да бъде интегрирана, да има нова стратегия за национална сигурност, нова национална отбранителна стратегия и нова програма за развитие на способностите. Това да бъде с водещата роля на премиера и това да бъдат документите Денков, които са минали през съвет по сигурността, преди да говорим за всякакви други стъпки.
И понеже всичко в момента е объркано поради объркването в последните 3-4 години, има необходимост от много ясна визия, от много ясно лидерство, защото тези въпроси са далеч по-сложни от енергетика, от земеделие, от здравеопазване, от образование. Това са въпроси, които България е част наистина от една огромна общност и има отговорности първо към българските граждани, но има отговорности към тази цивилизационна общност. Съгласна съм с вас. Една забележка само искам да направя, защото ми се ще да вярвам като граждани, не като журналист, че всички неща могат да вървят заедно и не едното да бъде за сметка на друга сфера, като здравеопазване, образование, нещо, от което ние имаме нужда тук. Трябва да бъдат заедни, но има член 105 от Конституцията и това е първото и най-важно задължение на Министерския съвет. Благодаря ви много. Защото, нека само това да кажем, във всяка друга област има и частни играчи. Въпросът на отбраната и сигурността е изключителен монопол на държавата и изключителна отговорност на Министерския съвет. Във всяко друго нещо, ако обществените училища не са най-добрите, има много частни училища и гражданите имат избор. Същото е за лечебните заведения, същото е за енергетиката, докато сферата на сигурността и отбраната единствената опора на гражданите е правителство. Благодаря ви, господин Шаламанов. Велизар Шаламанов, бивш министър на отбраната в ефира на Твоя ден.